Европа обмисля от средата на 2014 година на всички новородени в страните членки на общността да бъдат имплантирани микрочипове с биометрични данни и проследяващи устройства. Новината буквално взриви виртуалното пространство у нас и в целия Европейски съюз. Това ли е бъдещето и какво представлява човешкият чип? Вижте в репортажа на Гергана Венкова. Часът е 10 вечерта, а вашето дете все още не се е прибрало. Вие не знаете къде е, но чипът знае. С големина на оризово зърно устройството се предвижда да бъде инжектирано подкожно над палеца на лявата ръка или над левия лакет. В него ще бъдат закодирани кръвната група, има ли детето алергии или болести, както и какви вакцинации са му правени. Родителите на Мартин приветстват идеята. Да, в по-трудната възраст, примерно пубертета, сигурно ще съм много щастлива да има такъв чип. Може би от медицинска гледна точка, ако може примерно вътре да се съхраняват някакви данни като кръвна група, което да помогне, ако се случи някакъв инцидент, примерно по-бързо да се реагира и да се вземе решение на момента, да. Българските лекари одобряват идеята, но се въздържат от коментар, докато Министерството на здравеопазването не излезе с официална позиция по предложението на Европа. Според изследванията, с подобни чипове може да се контролират дори нивата на кръвната захар и холестерола, могат да се засичат и тумори в най-ранен стадий. Предвижда се да бъдат програмирани и проследяващи устройства от най-ново поколение, които пък ще локализират до 5 метра къде точно е вашето хлапе. Родителите на Василена са категорични, че чип не биха поставили нито в тялото на момиченцето си, нито в своето. Ще влезе един хакер, ще ги вземе всичките тия неща, ще има един милионер, дето има нужда от един бъбрек. Как ни изчезна детето. Да, обаче с чипа ще може да бъде намерено това дете. То спокойно, те ще намерят как да го деактивират, да не мога да го намерим. Не, за мен не го свързвам със сигурност, ами по-скоро с ограничения. След като вече всички модерни телефони и уреди са снабдени с проследяващи устройства, в Съединените щати се предвижда такива да бъдат имплантирани и на болните от Алцхаймер, на емигрантите и дори на акулите край Флорида. Слуховете пък говорят за това, че в случай на отвличания всички политици по високите етажи в Мексико вече са с чипове.